Добре, нека те попитам нещо, което да ти кажа много ме измъчи от известно време. Слави, изгубихме ли надеждата малките сценаристи да се научат да правят забавно вечерно предаване? Ние сме загубили по принцип, още преди много време. Що за хора са те? Хора не си държат на думата. Те не стават повечето. Не стават? Не. Не стават като хора, за съжаление. Още навсякъде има такова вече отвращение от тях, защото... Защото не спряха да се подиграват стъпите си шеги с балета, че са стари, бенда, че са пияници. Хората ги мразят. Това е нормално. Да, съгласен съм. Каква позиция към днешна дата заемат в твоята компания? В момента са слуги. Държат се като слуги. Не им пука от това, че са слуги. Езика им е такъв, поведението им е такова, изражението им е такова. Нека сега поговорим за нещо сега по-позитивно. Разкажи за военното летище, на което си ходил с Евгений Йотов. Той дойде за малко и после отиде, защото той също летя заедно с мен в полет, само че той беше на МиГ-29, аз бях на F-16 си американски пилот. И американски пилоти, които бяха там няколко човека, реагираха с огромно уважение към него. И аз казах, защо след като той се оттегли, те казаха, той е голям пилот, прави неща, които ние не можем да направим. Според теб, Кристиян Костов от кой пол е? Не знам, не мога да кажа. Ами аз ще си кажа. Понеделник, сряда и петък е мъж, а през останалото време е жена. Тя затова го е направила така природата, че да има баланс. Виж, телевизията ти има нужда от реорганизиране на програмната схема. Сега ми идва на ум този въпрос. Слави, би ли пуснал по 7-8 голи новини с Никол Станкулова? Боже, ако това имаше как да стане. Ще се моля всеки дневно това да стане алилуя, алилуя и амин. Имаше една рубрика "Разсмей Слави" на времето, нали помниш? И по този повод един човек ме помоли да ти каже един негов пешегизъм, за да видим дали ще успее да го направи. Готов ли си? Чай се концентрирам, чакай малко. Дай се. Ето, казвам. Как ще се наричат балет Мага Данс, ако катастрофират със самолет на безлюден остров? Оце Лели. Лели, човек, сеща. Оце Лели. Смешно ли ти е? Да разбирам, че този твой ироничен смях означава, че шегата е тъпа и, нали, Боби Пешев е уволнен. Да. Слави, понеже сме френдове, нали, искаш ли нещо аз да направя за теб? Искам от тебе най-приятелски те моля, нещо, което много рядко правя, да ми кажеш един твой стих. О, за тебе винаги, Слави. Аз съм непоправим романтик и сега ще ти кажа най-новото си стихотворение. Любов ли е? Едно момиче в трамвая, красиво, нежно, сякаш паднало от рая, ми се усмихна и помаха. О, Боже мой, какво се случва? Нима се влюбвам неизбежно, усещам пеперуди в стомаха. Тогава гласът на разума дойде и каза: забрави за нейните очи, изумрудени и чисти. Това не е любов, а глисти. Що е много хубаво.